да ви благодаря. За пореден път ни давате енергия, сила, криле да продължим да устояваме. Имената и достоинството на тези хора, които са изписани там на почта. За това сме се събрали. Каква програма днес? Каква програма на Алианса за права и свободи? Нашата програма е изписана там на плочата. Тази плоча е сложена, за да дава насока на такива като мен, на младите, на новото поколение, на младото поколение, за да знаем кои сме и на къде отиваме. За това сме се събрали. Благодаря ви, че сме тук, че сме заедно и че приехте поканата тази вечер да учредим АПС. Ние тази вечер се намираме на едно историческо място. Аз нощи във Фейсбук, когато качих и споделих поканата, написах: утре сме там, където започна битката. Битката не е свършила както